Здравейте, приятели! Аз съм Фенат и в днешното видео ще говорим за Dark или Deep Web и ще изясним всички неясноти около това какво е. Искам хората, които знаят какво е, да пропуснат тази част от клипа и да преминат към следващата, тъй като сега ще говорим на всички наши хора, които ни следят от самото начало и какво е това. Така, ще следвам сценария, за да няма объркване, тъй като, разбира се, не знам всичко на изуст. Така че не. Тъмната мрежа или на английски Dark Web е част от World Wide Web съдържанието, което съществува върху тъй наречените надградени мрежи или Overlay Networks в интернет пространството, но изисква специфичен софтуер, системна конфигурация или разрешение за достъп. Тъмната мрежа формира малка част от дълбоката мрежа, която е тази част от Web пространството, която не е индексирана от търсещите машини. Тоест, някой части на Dark Web могат да се търсят и с Google Chrome и Mozilla, но голямата част от съдържанието може да се намери само през специален браузър, като Tor, сега ще ви кажа и кои други. Понякога понятието тъмна мрежа се бърка с дълбока мрежа. Само по себе си Overlay Network, съставляващи тъмната част или тъмната мрежа, включват себе си както малки peer-to-peer мрежи, така и по-големи, мрежи, известни като FreeNet, I2P или Tor, които се управляват от публични организации или физически лица. Добре, защо му е на човек да влиза и да публикува някакво съдържание там? Следващата част от крипта ще ни обясни. Хората влизат там за по-добра защита на личните права на гражданите, за защита на хора, които се противопоставят на някаква институция или закон, за предаване на информация, която е неетична, нелегална или компрометираща за определена фирма или личност, за продажба на нелегални стоки, тъй наречените Dark Markets, не знам, ако сте влизали, напишете долу в коментарите. Те представляват сайтове, които се намират в тъмната мрежа и оперират чрез Tor или I2P. Повечето предложения в Darknet маркетите са за продажба на наркотици, нелегална валута, откраднати кредитни, дебитни карти, PayPal акаунти и така нататък. Така. Не знам дали ви се изясни нещо, но с две кратки думи ще кажем, че в Dark Web се използва за продаване на нелегални стоки, но нецензурирано и закононарушаващо съдържание. Аз тук отзад зад мен на лаптопа, който използвам за влизане в Dark Web, ще ви покажа какво намерих. Това не е някаква история, ти историите в Dark Web и така нататък. Така че, да, мисля да започваме. Да чукна на дърво. Не съм имал никакви гадни истории, но да подчертая, че съм влизал само в места, които не са редрумове или за хората, които не знаят, местата, в които убиват хора. Плащаш $200 и му режат пръста на човека, което още не може да се докаже дали е лайф или просто с камери, но всъщност ти нямаш никаква гаранция в Deep Web дали, ако си купиш нещо, то ще дойде при теб. Можете да откриете Botnet, което са структурирани с техните команди и контролни сървъри, които са базирани на скрита услуга, която устойчива срещу всякаква цензура, създавайки голямо количество трафик, свързано с бот. Биткоин услуги, Darknet пазари, хакерски групи и услуги. Между другото, открих един хакер, който си предаваше услугите и за $200 хакваше Facebook с акаунта, с имейла, прощавайте, независимо към Gmail, Yahoo или където и да е имейла, това е без значение, както и доста по-скъпи услуги. Услуги, свързани с изнудване,
което съществуват редица форуми, свързани с злоупотреби с кредитни карти и банкови сметки, както и такива свързани с изнудване, фалшифициране. Много от сайтовете са вид измама сами по себе си. Да, много от сайтовете просто изимат парите. Плаща се в биткоин. Това е непроследяема валута, не може да се види кой ви го праща, откъде ви го праща. И също така вие не можете да видите на къде го пращате, също така няма рифънд и не можете да си го вземете обратно. Компромат и непотвърдено съдържание. Има доклади и данни за групово финансирани убийства и наемани убийци. Въпреки че смятат, че тези доклади за измами, създателят на Silk Road, между другото това е най-големия сайт в Deep Web, който вече не е активен. Създателят на Silk Road е арестуван от службата за разследване по вътрешната сигурност заради неговия сайт, като се твърди, че е не човек за убийството на 6 души, но по-късно обвиненията са свалени. Съществува градска легенда, че в Darknet може да се открие и да се гледа убийство на живо. Терминът червена стая, за която казах по-рано, е въведен на базата на японска анимация и градска легенда със същото име. Всички доказателства обаче във връзка с тези известия сочат, че това са само компромати и не са истина. На 25 юни 2015 зловещата игра Sad Satan е прегледана от Obscure Horror Corner на YouTube, като се твърди, че тя е открита чрез Darknet. Противоречието между докладващите канала обаче хвърлят съмнение върху това твърдение. Фишинг и интернет измами. Опит за фишинг посредством клонирани интернет сайтове и други измамни сайтове са многобройни, като често подобни сайтове са представлявани с неверни, имитиращи и подвеждащи потребители интернет адреси. Тоест, facebook.com с незабележима разлика в домена, което не можете да забележите. Влизате, пишете си паролата, съответно ви прехвърля към истинския Facebook. Вие си мислите, че нищо не е станало, но всъщност вашата парола вече е в нечий сървър, който ако се разгледа, просто ви взимат Facebook. Нали, дадох Facebook за пример, но представете си това да е вашия PayPal акаунт, това да е вашето онлайн банкиране. Незаконна и морално неприемлива порнография. Има постоянна борба от страна на правоприлагащите органи срещу сайтовете, разпространяващи детска порнография. Често подобни сайтове се компрометират посредством разпространяването на зловреден софтуер сред потребителите, които го посещават. Освен това съществуват сайтове, чието съдържание сексуално насилие и убийства на животни. Тероризъм. Има поне някои съществуващи интернет страници, за които се смятат, че се използват от Исламска държава, в това число и един хакнат по време на операция Onimus на вечерието на терористичните атаки, осъществени на 13 ноември 2015 година в Париж. Един такъв сайт е хакнат от хакерската група GoldSec, която е в тесни връзки с анонимните, като съдържанието на сайта е подменено с реклама на Прозак. Общо взето, хора, това е една много малка част от нещата, които можете да намерите в Dark или Deep Web. Но въпреки това има многобройни, нелегални и гадни неща, за които могат да ви вкарат в затвора. Нещата, които гледаме в YouTube за страшни мистерии, истории на Dark Web, не знам дали са актуални или са плод на нечие въображение, или за да са актуални, кой знае докъде човека е стигнал. Лично не препоръчвам никой да се опитва да си купува каквото и да е там, поне според мен. Това са вашите пари и вашия живот, но една страна, че почти всичко е нелегално, а от друга страна, че или ще бъдат измамени, или шанса да влезете в затвора е голям. А сега искам да ви покажа част от сайтовете и тяхното съдържание. Пред нас вече се намира лаптопа, който използвам, за да влизам в тъмната мрежа. Лично аз не препоръчвам, както и не само аз, ами всеки препоръчва да не се влиза от вашия персонален, личен компютър, на който имате пароли и така нататък.
сайтът е актуализиран до 2017, не знам кои сайтове работят, но сега нека да разгледаме Apple for Bitcoin, или по-точно колко струват един iPhone. Как можете да си вземете iPhone XS 64 GB Space Gray за $325 или 0.03742 биткоина. Виждате цените на другите устройства. Долу има и два модела iPad. Съответно доста по... MacBook, съжалявам, не iPad. Това е един сайт, от който, ако си купите, единственото нещо, което му остане, е или да си получите стоката, или да ви измамат. Преминаваме към следващия сайт, който е със сигурност доста по-опасен за вас, ако го използвате или ако купувате от него. Това е Credit Card или и PayPal Store. PayPal, Credit Cards, eBay Accounts и, както виждате, we are the CC PAL Hacker Group. We got more accounts than we can ever sell from old hacks and phishing. And we also get huge new list every few days. So get them while supply lasts and prices are cheap. All lists are totally random. Some PayPal or credit cards will have zero balance. Some will have 5,000 balance or more. We don't have the time to check them all before we sell them. 80% plus working guarantee will replace it if more than 20% don't work. Така. Както иде, нека да разгледаме видовете сайтове. Имаме сайтове като търсачка Duck, Duck's Go, това е търсачка, нецензурираната Wikipedia, топ проекти, тор линкове, скрити Википедии, Marketplace Financial, т.е. това е пазар за PayPal акаунти, кредитни карти и така нататък. Тук имаме Marketplace Commercial Services, Hitman Network, оръжия и така нататък. Тук друг Marketplace. Тук имаме хостинг, да ви качат нещо на Dark Web-а. Блогове, форуми, имейл и съобщения, хакване, ето тук има услуги за хакване, еротични и не английски. Общо взето хора, това са една малка част от услугите, които можете да получите в Dark Web. И лично аз ви съветвам да не ги използвате, ако ви е интересно колкото на мен. Влезте, вижте, разгледайте, снимайте един клип за Dark Web, ако ви е интересно както на мен. Но в никакъв случай не купувайте и не взимайте нищо там. А сега, пичове, аз бях фенат с Deep Web видеото. Ако ви е харесало, дайте по един палец и може да направя второ видео, като разглеждаме други сайтове и ви давам друга информация за Deep Web. Аз бях фенат. Чао!